аз съм Даря по мене. Боч Гъс. Чакай, защо почвам от начало? Така, клипът беше спрян. Няма, аз го затваря, махне. И с мене, дружето. Кобрата 12. Кобрата 12. Бати кобрата, говори като някоя женичка. И аз съм обикновения Дарк по специален. Сега ще играм на дуспички. Първо играят Бочко и Наско. Единият клип, който направихме, беше прекратен, защото ми извънна. Нали на всяка част, когато се го пускахме на ново? Еми да. Няма да сега да видим какво ставаше. Те са отделни клипове. Да бе, да, отделни ще правим. Отделни бе, просто... Аре, почвайте бе, почвайте. Ето така. И хора, пръв ще бие Боч Гъс. Наричаме го така, защото много газове е ял. Почамари, разбирайте, рече ял да си на газове. Така сме му го измислили, Орица. Сега да увеличим малко. Какъв гол? Какъв гол! И Наско вика, стига се чути оттам. Защото предишните му голове бяха точно в този исторически ъгъл при цветето. Мога да го видите. Много е красиво това цвете. Няма що. Come on, бе! Ицака, motherfuck! Бочко, motherfuck! Наско, битс! Ще ставам? Не знам какво. Това беше гол. Не. Гол беше и това ми. Да видим откъде минам. После ще го гледаме на реплей. Е така ме. И без това. Е така. Вика, браво. Гол! 2-0. А Тарас къде отиде за тази топка? Хора, 2-0 за Бочко. То 2 гола е вкарал, не 1-0. Я гледайте откъде бие този дърт циган. Айде бе, тя сама ми се мести. Ара бе, тя сама ми се мести, вика. Сутрин ставам. И 3 гола. 3 гола. Атанас тук стана безмолвен. И Атанас трябва да вкара 3. Но за Атанас нищо не е свършил. Ето леко Френки. Хора, сега Атанас ще бие. Камон, Богдане, ставай, циганин! Ставай, Боч Гъс! Вижте как се кърши като някой терминатор. И гол! Това беше гол! Това беше гол, хора! Как висока, бе! И хората ще кажат, те от тук мина. Ти ако следеше... Ама човек, ако следеше... Дръж. Сочи го нагоре. Ако следеше, така можеш да избиеш. Дори без да скачеш. Наско Гъза пак ще бие. Или както с онзи гол, който качих 17 секунди и Наско добър във всякаква игра. Добре, че няма вятър, който да заглушава. Аре, Наско, най-добрият на всякаква игра. Наско! И този път спасява Боч Гъс. Може би за Наско всичко е свършено. Той няма да загуби, а ще играе... Ако Бочко загуби срещу мен... И още на специален. Ако Бочко загуби срещу мен, пак ще играе срещу Наско. И после ако Наско победи, аз ще играя с Богдан. И Наско ще отиде на финал, а ако аз победа Богдан, аз отивам на финал. Разбирате ли? Това ще бъде цялата истина. Бочко бие. Не успее. Успя. Какво ми окаш, бе? Въгаш ротото, бе. Загуби, бе. Пропуска. Дай, Ване. Греда, хайде на града, хайде на градата.
Бах и Моцарт, утре перелини. Татко ми се радва, сайте кай са мине. Градата, бе. Айде, Почко. Дано загуби то си. Загуби, бе. Ебе, загуби, бе. айде, обръщай се такова. Точно за тебе. Сега, Иван. Ще пада. Няма да вкарай, бе. Не вкарай, бе. Градата ме оценява с едно англиче. Ама преди те разочарова. Айде, отиди да гониш топката. Иван. Вкара. Пукна. Стига. Хора, снимаш ли? Да, бе. Хора, ако сега Бочко загуби, пак ще играе с Наско. После аз ще играя с загубили от тяхната среща. От тяхната среща. И който победи, нали? От тях двамата. И който победи после от двобоя с мен. Разбира се, отива на финал с други. Почва се. Снимаш ли, ей? Да. Все на себе. Фарби, бе. Миналия път не ги спаси, а? Спасих. Да, миналия път беше много слаб. Жалко, че прекъснах клипа. Иван, отново ще наботи. Май така са. Само аз боцам. Знаете ли какво? Знаете ли какво е тази засилка? Не. Давид Луис. Айде! Леле. Луис ли, бе? Не снимах. Спи ми средите просто. Гния, бе! Кой вкара? Пак ще пробвам Давид Луис. Извикам. Снимай. Аз не го правя. Не, бе! Не съм се усетил, извинявай. Заснели го? Не знам, ако съм го заснел, голяма работа. Айде. Още един шут ще направи Иван. Кристиано Роналдо. Сега снимай с. Прасе. Гол. Висока беше. Каква висока, бе? Скочиха и така се сече. Атанаса гол ли беше? Не знам, аз не видях от камерата. Гол е. Оф, айде. Ами те ще си спорят хора. Гол беше ли, човек? Казвай. Кажи пред камерата, че искаш повторка. Да, повторка искам. Оп. Добре. Хора, също после снимаме едно мъчливо. Айде, бе! Айде, бе! Аз спасил си Карас. Ще го решим сами. Госпожо, хора, първо ще пази Атанас, защото завършихме равни и така се оговорихме. Хора, Натиснал съм на той пауза. яре, Когато е на пауза, значи работи клипа. Когато е на червената, значи не работи. добре хора, и сега ще продължаваме, снимаме, бе, глупак. Снимам, бе. И сега, значи, ако аз печеля, отивам на финал. Ако Атанас загуби или аз загуба, отивам с Бочко. Ако Атанас печели, то отивам на финал. Толкова е гадно, хора, толкова е гадно. Срещу най-добрия лъчак. Да. Сега ще ви правя. Чакай. Така. И какво? Англиче от страна на Иван.
Това трябва да го закрием. И за ония, на които зависим. Така, да видим тук. Иван настройва топката. Да видим какво стане сега. Иван, аз съм Алексис. Да видим какво ще прави Иван. Какво ще гледа сега. Иван. Какво спасяване. Какво спасяване на Атанас. Атанас Казахстянски. Атанас Казахстянски спаси. Какво Казахстянски? Атанас Газиев! Фамилията му е Газиев, а ние му викаме Газиев. Газиев. Зелна. Аре бе! Ай, човек са 11 минути! Абе бе! Финала кога ще го снимам? Гол! Човек! Стига! Гол беше! Гол беше, ще да е Бразилия. Да, Богдан видял в камерата. Каза, че гол щеше да е Бразилия. Ти си. Богдане, не снимай всичко, гледай малко да ги накъсваш. Ей сега! Снимай. И какъв? За втория шут. Атанас. Да видим за третия шут. Така, ще се видим на мен и Атанас. Аз съм на финал, пичове! Мен не си такой. Атанас е най-добрия си. Пази! Абе, цигани, най-добрия. Пак се опита същото. Хора преди едно. Той се опита на предишния клип същото. И гол. Спасява! О, той сграда хора! Наско още има шанс. Наско още има шанс, бе. Богдан стои замислен.